Защо Ариана продължава да прави този толкова хубав турнир? Why Ariana keeps investing in this wonderful tournament? Because it is a wonderful tournament. Защото е прекрасен турнир. No, but the reason is that Ariana is. There are basically two reasons. На практика има две причини. As we are the best-selling brand with millions of fans, Тъй като сме най-продаваната марка бира наистина с милиони фенове, we want to do something special for our fans. искаме да направим нещо специално за нашите фенове. And we know that for them being together and playing football is a very important thing. И тъй като знаем, че за тях е много важно да бъдат заедно да играят футбол, And Ariana has always been about optimistic moments with your friends. съответно Ариана винаги стои за това да подкрепя приятелите и оптимистичните хубави моменти. So it's a very natural link for us. Така че това е една много естествена връзка. And that's why we keep on investing in this tournament. И затова продължаваме да инвестираме в развитието на този турнир. Други компании също се опитаха да направят нещо подобно, но не издържахте. С какво Ариана е повече? There are other companies that are doing a similar initiative. Why, with what Ariana is more? I cannot judge on other companies' initiatives, to be honest. Не можем да даваме оценка за инициативите на другите компании, What I do know is that we have, I think, a very attractive package of prices. но това, което смятам е, че имаме един много атрактивен, така да го наречем, пакет от награди, които предоставяме. We keep on renewing ourselves every year. Продължаваме да обновяваме и да подобряваме това, което предлагаме всяка година. And the finals take place in the city center itself. И това, което е предимство за всички играчи, е, че финала на турнира се случва в центъра на един град, Which is creating a unique atmosphere. което създава уникална атмосфера. And I think that's one of the main differentiators from us. И мисля, че това е нещо, което основно ни отличава. Накрая, защо избрахте Красимир Балъков? Why did you choose Краси Балъков? Because I think Mr. Balakov embodies the values we want to promote with this tournament. Защото мисля, че Краси Балъков олицетворява онези ценности, които ние искаме да промотираме в този турнир. He's a very optimistic man. Той е много оптимистичен, много позитивен човек. He has a very positive image. Има позитивен имидж. And I think he serves as a role model for many amateur players. И смятам, че служи, той е символ, модел за много аматьори. Благодаря. Thank you. Thank you.